Другия път по-ясно ще казва. Алелуя. Аз искам да се изправим. Нали знаем, че пастор Йонгичо казва, че молитвата движи ръката на Господа. И колкото повече ти и аз се молим, толкова повече и ръката на Бога се движи върху нас. Ако ние бягаме от молитвата, няма как Божията ръка да се движи върху нас. Затова ние всеки път, когато заставаме в молитва, ние трябва да сме в пълна кондензация със Святия Дух. Затова, че Божията ръка се движи върху тези, които ден и нощ призовават Господа. Затова да издигнем ръцете си, да затворим очите си и да отворим сърцата си. Не за нещо друго, а за Святия Божи Дух. Да искаме Святия Божи Дух да ни изпълва, защото ние без Духът на Господа сме загубени. Ние без Духът на Господа сме мъртви. И нищо няма да спаси човечеството или човешката душа, освен Святия Божи Дух. Затова издигаме ръцете си, отваряме сърцета си и затваряме очите си. Призоваваме Святия Божи Дух. Искам сега, когато се молим, да кажем на Святия Дух: добре дошъл, Святи Души, тук тази вечер помежду нас. Защото Бог е реален. Той е тук на това място. Божието Слово казва: двама или трима събрани в Неговото име, аз съм там. Колко повече ние сме от двама или трима. Няма значение на каква възрастова група си. Бог е на това място. Ако ти имаш правилните мотиви, заедно с правилните взаимоотношения с Господа, нека да се молим, нека да имаме молитва. Святи Боже, ние Ти благодариме за тази вечер. Издигайки ръцете си, ние даваме знак и сигнал, че сме пред Тебе. Господи, въпросът, който беше отправен към Адам: Адаме, къде си? Господи, Ти, аз знам, че този ден, в този момент и в тази секунда, Ти отправяш същият вик към всеки един Твой дъщеря и към Твой син. Отправиш въпроса и питаш: къде сме днес? Дали сме пред Тебе, пред Твоето присъствие, или сме пред светското изпълнение? Господи, ние искаме да бъдем тази вечер пред Твоето присъствие. Затова, Татко, казваме: добре дошъл помежду нас. И аз те моля и те каня да заемеш централното място, да дойдеш на това място, да изпълниш със Твоя Свят Дух в името на Исус Христос от Назарет. Вярвам, че всеки, който е дошъл с трудности, проблеми, изпитания, мъки, страдания, всеки, който има здравословен проблем, ще се отиде от тук освободен в името на Исус. За това сме дошли, за това, че Ти разперваш ръцете си, отваряш ръцете си и казваш: дойдете при мене отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. Господи, Ти ни викаш такива, каквито сме тази вечер. Господи, Ти ни извикваш от света и казваш: елате, дойдете при мене, защото аз съм вашата утеха. Господи, къде да отидем освен при Тебе? Защото само при Тебе има думи на вечен живот. Вярваме, Господи, че Ти тази вечер има какво да говориш. Господи, направи така, че ние да разбираме от Твоето Слово. И това, което ще разберем от Твоето Слово, да го прилагаме в живота си. И това, което ще прилагаме в живота си, да го живееме в живота си. И всеки един, който погледне нас, не да види нас, а да види Тебе в нас, Исус Христос от Назарет. Промени ни, Татко, коренна промяна. Прокламирам просперитет в живота ни да дойде. Прокламирам проби за живота на всеки един мой брат и всяка една моя сестра. Благославям България, Татко. Благославям държавниците и управниците ни. Благославям президента на България, Татко. Министър-председателя, дори всеки депутат. Благославям ги. Аз искам Ти да ги вразумяваш, за да могат те по правилният начин да управляват и водят народът в България, Татко. Господи, покажи милост към народа си, Татко. Господи, благослави ромската нация, Исус. Издигай ромската нация, Татко. Нека от тази нация да излезнат адвокати, юристи, учители, дори
Господи, да излезнем най-висши учители. Татко, за да може, Господи, това е народ, който беше отхвърлен, презрян, наранен от хората, да бъде, Господи, под Твоя авторитет. Ние не искаме човешкия авторитет, Татко. Защото Ти казваш в Евангелието на Йоан 1:12, а на онези, които го приеха, Ти даде право да се наричат Божи чеда. Господи, ние сме Твои чеда. Благодаря Ти за това, че тази вечер имаме огромната привилегия да се намираме в Димитровград, да Те издигаме и да хвалиме Твоето име. Господи, Ти заслужаваш цялата слава. Слава, чест и величие, Господи, и поклон пред Тебе. Защото, Господи, Ти си смисълът на моя живот. Ти го знаеш, Татко, по-добре от мен самия. Господи, аз Те моля всяко едно нещо, което ми пречи, да го премахнеш от живота ми. Да подновяваш всеки ден силите ми като на орел, Татко. Благослави Словото си тази вечер и думите, които ще излезнат от Твоето Слово. Не да излезнат от моето себе, Татко, не от моето аз, а да излезнат от Твоята дух, свят дух, Татко Исусе. В името на Отца, Сина и в Святия Дух всичко смеех и просих, на когото да бъде вечна слава до вечни векове. Амин. Халелуя! Колко от вас усетиха духът на Господа върху себе си тази вечер? Исус е тук, защото ние сме пред Него. Спомням си много добре и много точно какви бяха думите на пастор Васил Петров от Габрово, тук, от този амвон. Хората ще бъдат такива, каквито сме, и хората ще правят това, което ние правим. Много е важно в днескашно време да знаем как се държиме пред Господа и пред хората. Божието Слово казва, нали, двама или трима събрани в Негово име, Той е там. Колко от нас тази вечер вярваме, че Исус е тук? Да вдигнем ръцете си. Просто няма да има смисъл от нашето събрание тук на това място, ако ти не си с правилното виждане за това, че Божия дух и самият небесен Създател е тук на това място. Божието Слово казва двама или трима събрани. Много често ромите, ние малцинствата, използваме тази дума. Ама брат, сега ще си направя една църквичка или едно служение и потвърждават този стих. Библията казва, където има двама или трима, аз съм там. Обаче аз искам тази вечер за това нещо да ви кажа. Утре други ден, като си замина от този свят, да не ме се пита горе там. Аз ти открих, а ти ни го каза. Да, обаче Божието Слово наистина го казва, но много е важно да не забравяме нещото друго. Че Бог не е с разцепниците. Бог не е един с онези, които правят разцепления по църквите. Ние си мислим, че Бог е с нас, двама или трима събрани в Негово име. Много е важно, братя и сестри, да бъдем събрани в Негово име, но нашите мисли да бъдат съсредоточени към Христос. Има една история в Стария Завет. В тази история се говори за Моисей и за народът, който изведе от Египет. Какво се случи с техния живот? Направете едно сравнение. Искам да не се обръща внимание на децата. Абсолютно. Не позволявайте на Сатана да прати гарваните или гаргите да изкълват семето на Господа. Ето сеячът е пред вас. Аз съм сеячът. И сеячът излезе да сее семето. Аз тази вечер се изправих и сея семето на Христос във вас.
Не позволявайте гаргите да дойдат в живота ви и да изкълват святото Божие Слово или семето на Христос. Защото Сатана много добре знае, че когато семето или Словото на Господа падне в твоето сърце, то ще даде плод. И плодът ще бъде стократен. И това е тактиката на дявола да те отклони чрез вниманието, което децата правят. Шумолясват, детето идва до тебе, дърпате, да те отклони вниманието. И искам всички погледи към мен. С очила съм и много добре виждам. Кой ме гледа и кой гледа настрани. Точно и за това тази вечер Словото е това, че хората по времето на Моисей, когато Моисей ги изведе от Египет, те започнаха да шикалкават и да погледнат настрани, започнаха в духовен смисъл говоря, да роптаят против Господа и против Моисей. По-добре да бяхме ние умрели в Египет, отколкото да бяхме тръгнали с Моисей. Защото тук гладни, жадни, тук трудности, тук се лутаме 40 години с тази пустиня, въртиме се на едно и също място. Може би и ти преминаваш в днескашно време от тази пустиня. Може би и ти днес обикаляш в тази трудност, в този проблем. Пустинята са изпитанията в живота на хората. Пустинята са трудностите, проблемите в изпитанията в живота на хората. И хората се въртяха 40 години в тази пустиня. Но забележете, 40 години ти не можеш как да носиш едни и същи обувки. 40 години ти няма как да носиш едни и същи дрехи. Когато те имаха нужда от вода, Бог им даде вода от скала. Когато те имаха нужда от месо, Бог им накара пътпъдъци да валят от небесата. Когато те имаха нужда от храна, от хляб, започнаха да негодуват. Сега пък ти, Боже, ни даде месо, ма с какъв хляб ще го ядем това месо? Без хляб ли ще го ядем? Заваляли манна от небето. Заваляли манна. Питам вас тази вечер, църква на Христос, заваля ли небесен хляб от небето? И въпреки всичко, те пак, освен водата, освен месото, освен небесния хляб, манната, те въпреки всичко пак започнаха да роптаят. За какво ще ви кажа след малко, за какво ви разказвам тази история. Или този случай от Словото на Господа. Словото на Бога е приоритет и номер 1 в живота ми. Повярвайте ми. Казвам ви го с цяло сърце. Не мога аз да кажа за себе си християнин, ако аз не се моля. Ако аз не чета Словото и не споделям с други християни моето лично свидетелство или с другите хора, не споделям благовестието. Няма как да се наричам такъв. Християнин по етикет или християнин по име. И започнаха да роптаят тези хора. Когато започнаха да роптаят, те си казаха едно нещо. По-добре да бяхме умрени, отколкото да бяхме тук с Моисей. Знаете ли какво се случва? Когато човек говори, когато човек казва нещо, знаете ли какво се случва? Ако не знаете, ще ви кажа. Когато започнеш ти да говориш, или аз да говоря, трябва да сме в пълното съзнание, че Господ Исус Христос е до нас. И че Той дава ухо на всяко нещо, което говориш. Когато те казаха, по-добре да бяхме умрели, Божието Слово ни потвърждава, че това се случи. Че Бог, когато даде ухо на техните думи, на това, което излезе от устата им, от тяхната уста, това се случи. Какво се случи, знаете ли? Бог ги уби чрез отровни змии. Прати им отровни змии в пустинята. Така ли е, брат Осман? Отровни змии, докато ги унищожи. Обаче Бог видя.
Бог видя, че те от някои хора бяха подведени от някои водачи там или разцепници, защото Мойсей, когато се качи на хълма, те останаха сами хората и започнаха да се правят идоли. Идол от златно теле. Мойсей няма да се върне, сега ние ще вземем да се покланяме на златното теле. Бог видя, че те бяха подведени тия хора, пак извика Мойсей и каза: Мойсей, сега искам ти да направиш една медна змия и да я дигнеш горе на високо. И всеки, който погледне тази медна змия, ще остане жив. Не само ще се изцели, но ще остане жив. Сега, медната змия в Новият завет, вече се връщам в Новият завет, медната змия в Новият завет символизира кой? Кажи го по-силно. Исус Христос на кръста. Ей, това е. Ако ти и аз, братко и сестро, в днескашно време гледаш на Осман, в днескашно време гледаш на Божидар, в днескашно време гледаш на мене, ти ще умреш духовно. Ти ще си мъртъв в духа. Но онзи, който Христос казва: погледне към мене, той ще остане жив. И не само жив, ще бъде изцелен в пълното отношение на думата. Изцелен. Божията воля или Божият промисъл за тебе е пълно здраве. Христос не дойде ти да бъдеш болен. А Христос каза: аз върху себе си взех твоите немощи и болестите ти понесох. Защо днес си болен? Защото си погледнал на някой човек. А Божието Слово казва: проклет да бъдеш, ако погледнеш на човека. Проклет да станеш. Истинският смисъл на думата проклет означава прокълнат или изолиран от пълното Божие благословение. Божието Слово ни казва, че ние не трябва да поглеждаме хората. 2 или 3 събрани в Негово име, Той е там. Но много е важно ти, братко и сестро, с каква мисъл, с какви мисли си пред Господа. Ние може да сме се събрали в името на Бойко Борисов тук. Бойко Борисов тук ли е? Не. Защо не е тук? Защото не обича Бога. А? Не обича Бога. Ще ти кажа защо, брат ми. Защото не е поканен. Защото не е поканен. Ако поканим някой, той тогава ще дойде, нали? Ако ти днеска и аз днеска сме се събрали в името на Исус Христос, а ти всъщност не си поканил Исус Христос в живота ти, няма как да дойде Христос. Ти само ще бъдеш събран в Негово име, а Христос няма да го има там. Разбирате ли ма за какво ви говоря? Много е важно ти, когато си събран в Негово име, да си в пълното съзнание, че ти имаш лична среща и лична връзка с Господа. Това означава, че ти, когато си в църква, не трябва да мислиш колко пари имаш борч. Това означава, че ти, когато си в църква, не трябва да мислиш, когато излизаш, откъде ще намериш хляб за детето си. Това означава, че ти, когато си пред Божието присъствие, ти трябва изцяло да се отдава в Неговите ръце. Защото Божието Слово ни казва: и всяка ваша грижа възложете на мене, защото аз се грижа за вас. Няма как ти и аз, братко и сестро, да мислим това по-човешки, ако Господ не е с нас. Няма как да го постигнем. И всичко човешко пада. Всичко човешко пада.
Не трябва да оставяме с погрешното впечатление, братя, че Христос е тук, ако ние не мислим за Него. Няма как да бъде тук. Аз заради името на Исус съм се събрал. Добре, ама мислиш ли, че Той е тук? Да. За да бъде Христос тук, знаете ли какво е необходимо? Необходимо е пълна любов. Необходима е пълна сериозност, пълна кротост, пълно покорство и пълно подчинение. Не на Осман, не на Божидар и не на този брат, който е зад мене, или не на мен, а на святото Божие Слово. Или Йоанна 1 глава 1 стих казва: в началото беше Словото и Словото беше в Бога и Словото беше кой? И Словото беше Бог. И всичко това чрез Него стана и без Него не е станало нищо от това, което е станало. Без Бога не е станало нищо от това, което съществува. Дори и ти и аз не сме си наши. Кой си ти или аз да съдя другия ближния до себе си? Кой си ти и аз да кажа за този човек, че е грозен? Божието Слово не казва ли, че ние всички сме създадени по Божия образ и по Божие подобие? Ако ти и аз говорим днес против брата, ние не говориме против него. Говориме против Бога. Къде ще видят Господа? В твоето и в моето лице. В твоето и в моето лице. Днеска много е важно църквата на Христос да бъде будна. Събудете се вече. Христос идва. Ако сте живели в двойствен живот, прекратете да живеете този живот. Наистина ви го казвам. От месец май тази година въвеждат закона за чиповете. Месец май тази година закон за микрочипиране или трите шестици ще съдържа всички биологични данни на тебе, пръстови отпечатъци, ще има един GPS, който ще ти следи къде си, що си, ще знае какво правиш, ще бъдем роботи. И това, което пише в Божието Слово, много ясно и точно го казва. Знаете ли какво казва? Че онези, които приемат този вид печат или белег, ще бъдат в пълно унищожение. Разбирате ли? Този закон ще бъде въведен за три групи хора тази година. Зорлен ще бъде въведен. Зорлен. Сега ще кажа нещо друго след това. Зорлен ще бъде въведен на всички новородени деца първо. На всички новородени. Второ ще бъде въведен на всички военни. И на трето ще бъде въведен на всички болни. Болни, където казвам, почти през ден или през 2-3 дена им сменят кръвта. Или тези хора, които са на хемодиализ. Тези хора, които имат сироза. Тези хора, които често посещават докторите. За да не се мъчат докторите да вадат папки или така нататък. Тия неща ще бъдат в ръката на човека. Всички тия данни. И нали знаем, когато отидеме някъде в някакъв супермаркет или в някакъв магазин, има нещо като слага нещо като червено. Когато ти сложи на ръката пилка и вади всичко на компютъра. Така ще бъде и с човека.
ще има един уред, ще бъде въведен на човека и всичките ти данни ще излезнат там на компютъра. Няма да е нужно за тия хора да носят със себе си документ за самоличност. Говори за лични карти. И го дават 2020 година да бъде въведен зорлен на всички. И всички, които не се съгласяват, ще бъдат обявени за терористи. Ще бъдат обявени на общо държавно издирване. Защото аз ако не позволя, няма как да стоя в къщата си мирно. Те полицаите ще вземат да ме гонят, да ме търсят и така нататък. Аз ще се скрия или ще бягам някъде. И тогава ще ме пуснат на Интерпол, на държавно издирване, с хеликоптери ще ни търсят и така нататък. И тия неща в реално сегашно време се подготвят този закон. Но законът за чипирането на трите групи хора е приет. Народното събрание е гласувало за това решение. Казвам ви го, защото имам приятели в парламента, имам приятели депутати, които са там и оттам ми пращат обратна връзка. Аз ви го казвам като църковен пастор. Че този закон е гласувано и предстои въвеждане месец май. Не ви го казвам заради нещо друго, това е за моя радост. Слава да бъде на Бога. Аз се радвам, защо? Знаете ли? Защото Словото на Господа излиза прав. Ако не се случат, ще кажем, тук пише, лъжливи работи стават. Ето всичко това, което пише тук, то се случва. То става. Знаем ли Псалом 50:15 какво казва? Чакай сега. Няма да го цитираш. Знаеш ли го? Айде стани да го кажеш. Призови ме в ден на напаст, аз ще дойда и ще те избрана и ти ще ме прославиш. Амин. Сега, много силен стих е този стих. Много силен стих. Псалом, някои казват, това е телефонния номер. Господ да го благослови. От Кало имате поздрави. Когато идвах сега тук, той ми се обади от Ирландия. По телефона ми се обади. Господа го благослови. 50:15 казва: и призови ме в ден на напаст, и аз ще те избавя и ти ще ме прославиш. Сега, задавам вторият си въпрос. Знаете ли какво казва Псалом 50:16? Сега, аз ще го прочита. Но на нечестивия казва Бог: какво право имаш ти да разгласяваш моите наредби и да разказваш завета ми с устата си? Псалом 50:17 казва: тъй като сам ти мразиш поука и хвърляш зад себе си моите думи. Псалом 50:18 казва: ако видиш крадец, тичаш с него и с прелюбодейците участваш. Псалом 50:19 казва: предаваш устата си на зло и езикът ти устройва коварство. 50:20 като седиш, говориш против брат си и засяваш навреда или навред клевета против сина на майка си. 50:21 понеже си сторил това, аз премълчах и ти си помислил, че съм станал съвсем подобен на тебе. Но аз ще те изоблича и ще изредя всичко това пред очите ти.
50:22. И така разсъдете за това вие, които забравяте Бога. Или помислете си вие, когато говорите против брат си или против сестра си, казва Бог, да не би да ви разкъсам, без да се намери кой да ви избави. Днес ние се събираме в името на Христос. Днес ние вършим неща в името на Христос. А Христос не е там поради това, че ти имаш омраза. И липсва в тебе тактиката на Святия Дух. Каква е тактиката, знаете ли? Това, че е много мил и нежен. Когато ти нараниш и наскърбиш някой, ти го убиваш в духа. Убиваш Святия Дух. И казва, понеже си сторил това, почват някои хора, май ни го това, бе! Ама то ли? Ама изобщо май ни го! Не чета да го видя. Идва на църква. Исусе! И Библията казва, понеже ти правиш това и ти си мислиш, че Господ е станал като мене и като тебе.